Упражнение 1D. Начертаване на дъги. Целта на упражнението е начертаване на дъги, използвайки различни опции. В това упражнение ще създадете символи за врати в чертеж на етажен план на сграда, използвайки командата ARC, както е показано на фигура 1.29. Ориентировъчното време за изпълнение е 10 минути. От вашата папка с упражнения отворете чертежа с име клас ADWG. В менюто Layer Control настройте текущия слой на Doors. Уверете се, че в лентата на състоянието Endpoint Object Snap е включен. Увеличете изгледа около вратата на офиса. В раздела Home, в панела Draw, стартирайте командата за дъга с изчертаване на стартова точка, център и крайна точка. За първа точка на дъгата изберете горния десен ъгъл на отвора в стената, както е показано на фигура 1.30. За център на дъгата изберете точката, в която се срещат вратата и стената. За крайна точка на дъгата изберете горния ляв ъгъл на вратата. Така се създава дъгата, която обозначава завъртането на вратата, както е показано на фигура 1.30. Позиционирайте чертежа до вратата на стаята Classroom A. Стартирайте командата ARC с опцията Start Center Angle. За стартова точка на дъгата изберете горния ляв ъгъл на отвора в стената. За център на дъгата изберете точката, където се срещат вратата и стената. За ъгъл въведете 90 градуса и натиснете Enter. След това позиционирайте чертежа около вратата на Classroom B. Стартирайте командата за дъга с опцията Start Center Angle. За стартова точка изберете долния ляв ъгъл на отвора на вратата. За център изберете точката, където се срещат вратата и стената. И за стойност на ъгъла въведете минус 90 градуса. Enter, за да създадете завъртането на вратата и да завършите командата. Позиционирайте чертежа около последната врата в помещението Reception. Добавете дъгата
показваща завъртането на вратата, използвайки опцията Start, Center, End. За създаване на дъгата по посока обратна на часовниковата стрелка, натиснете и задръжте Ctrl преди да изберете крайната точка. Тоест, за стартова точка избираме горния ляв ъгъл на вратата. Центърова точка ще бъде точката, където се срещат вратата и стената. А крайната точка ще бъде горната лява точка на стената от отвора за вратата. Чрез задържане на Ctrl се превключва изчертаването на дъгата, дали ще бъде по посока на часовниковата стрелка или обратно. Запишете и затворете чертежа.